Конфликтът тръгна от интервю на преподавателя от Минно-геоложки университет, доцент Щерьо Льомов пред Националното радио, според когото най-вероятно резултатите от направените досега изследвания показват, че няма достатъчни количества природен газ в блока. Това, което е сигурно, окончателна информация няма да има преди да имат 4 или 5 сондажа. Всякакви предварителни данни имат характер на спекулации, първо. И на второ място, компаниите, които извършват проучване, е редно да коментират темата първи. Ако въпросът е дали имам информация, имам. Ако този въпрос дали ще я споделя, отговорът е не. Самия факт, че компаниите са там, работят, пробиват, въпреки огромните разходи, които им костват, показва, че ситуацията е оптимистична. Министърът на енергетиката Теменужка Петкова заяви, че до момента нито една от компаниите, които проучват дали има залежи, не се оттеглила. Това е информация, която е така, в изключителните правомощия на компаниите, които извършват търсенето и проучването в блока на Аспарух. Те в момента правят анализи на това, което са установили в резултат на първия сондаж и ние с друга информация към този момент не разполагаме. Томислав Дончев заяви още, че резултат от първия сондаж вече има и този резултат не го притеснявал. По думите му обаче, той не е окончателен, за да се коментира публично.